само да кажа едно горещо благодаря от името на студентски живот като всички участници. Ние не знаехме колко ще бъдат, как ще бъдат, но направихте страхотна вечер на талант. Тези грамоти не са, как да кажа, всъщност за мен специално са на всеки човек, на когото дам грамота, това е първа награда. Браво! Възхищавам се от вашия талант. След малко водещи ще обявят нещо, което ми дава надежда, че за разлика от първите интервюирани, които казват след 20 години България ще бъде в по-тежко положение. Всъщност цели 20 години разполагате и наистина може да се промени нещо, и то точно чрез вас. Студентите не само са най-ценният процент от обществото на България, а пък 1% от таланти сред студентите е истинско съкровище и поздравявам наистина с чудесната изява тази вечер. Пак казвам, съвсем първи награда. А после ще обявим просто поощрение. Дени Попова. Това е за микрофоната, която ни доставихте. Не, грешка. Другата е иначе. Вики. Мария. Рони. Браво. Денева. И сега да ще ми иска. Оли Домкова. След малко, първо на тези, които бяха индивидуално. Яница Бранзилова. Юлия. Ксения. Топалски. Не. Николай. Виктория. Цецо Илиев. Елина. Иванета, тук ли е? Така, ще съм сигурен, че трябва май още някой да получи. Сега ще запишем името на... Сега ще запишем. Знаеш ли? Сега ми трябва да... Пропуснали? Не. Сега ли да вече? Браво, ре! Браво, ре! Пътуваш ли се жива? Енергото казаха, че имат едно свободно място за тебе. Стига за да отрегистрите. Надявам се да не съм те обидил. Ако нямаш зъби, шоколад ще вземеш може.
случката. Така, сега вече... Кремена Димитрова ще бъдат специалните награди на студентски живот. Не на студентски живот. В момент. Айде на студентски живот. И накрая го не да част. Всъщност няма да е кремена, Емо ще. Ама кремена, да. На тебе. Добре. Една поощрителна награда заради цялостния принос за осъществяването на това партия искаме да връчим на Вероника, защото... Една поощрителна награда студентски живот за Яница Брънзова, за учителите и за... Ще си го сложа в траур, като минеш към енергото. Добре. Така, една специална награда поощрителна за поезия. Пак се казвам, съжалявам, че буквално нямах представа какво ще се случи тази вечер. Ако може да променя сценария по награждаването, ще да подлежи по друг начин. Има и, пак да казвам, всички да служават това, което давам сега. Но трябваше да изберем заедно с журито една поощрителна награда за поезия и това е на Нина Гиловска. Специална награда поощрение за... Как да се избере за кое точно изпълнение, но не ви кажа. Внучката ми е добра тя. Само гешефти прави. И за приложено изкуство пак беше ни трудно, съвсем условно, но наистина заслужено Владимир Дънов. Сега вече отстъпвам място за големите награди. Добре, на мен се пада честта да обявя победителя в награда за изпълнение. Това е възраст категория изпълнение, може т.е. изпълнение на нещо чуждо, но добре изпълнено. И това е Даяна с нейната е за изпълнение на авторска творба, която отива при Ина Матея.